И здравейте хора, в днешното видео ще играя от профила на малкия ми син, който не знае, че аз в момента съм в неговия профил и ще му разместя абсолютно всичко, като също така ще позагубиме малко купи, ще свалиме малко рангове на героите му и очаквайте неговата реакция след като влезне и разбере, че абсолютно всичко му е разместено. Направо пълен хаос ще е в профила му днес. И започваме първо от Спайк. Така, влизаме тук. Ето този скин ми допада повече. Той кой пин си е сложил? Ами не. Ето този ще му сложим. И даваме реди. И очаквайте се пак неговата реакция, най-вероятно ще полудее, когато разбере, че аз съм влизала в профила. Понеже само аз ми имам профила, тъй като наскоро се ги разменяхме. Той има моя, аз имам неговия. Но същевременно със свалянето му отваряме и честове, изпълняваме мисии, но всичко това ще бъде отворено, разбира се. И хайде сега. Айде, Джеси. Айде, Джеси. Аре бе. Дихаме. И тук тази игра ще вземе да направим се на дихаме. Абе, целта е не да печелим. Аз не искам да му печеля купи, искам да му загуба. И пишете в коментарите какви игри искате да играем. Ние за момент си играем само Brawl Stars и за сега Fortnite, но пишете все пак какви игри искате и браво! Хайде пак. Какъв късмет, че Едгар изскочи от нищото. Ето, къде ще отидем и тук. Ето на двама. Кол. Хайде, Кол. Кол. Айде да му спеким още 5 купи. Леле, хора, направо ще полудее. Не ми се мисли. Той много мрази да му играе някой от профила. Единственото си ги бяхме разменили за много кратко. Аз му дал да игра от моят профил. Той ми даде от неговия, но под негов контрол не ми даде нищо. Да пипам, нито да размествам.
смъкнем до 18 ранг. Поне един герой ще му смъкнеме и това ще е Спайк. Той много обича да играе с него. Също така и с Дайнамайт. Но аз предпочитам в момента да му смъкна Спайк. Абе, с две думи, в момента му откраднах профила, за да играем. Което ще е много брутално от моя страна, но... Хайде, Пайпър! Ау! Ау, Пайпър! Хайде, браво! Смъкнахме ли още 3 куп? Браво! Харесват, лайквайте, абонирайте се и коментирайте дали следващото, какво ще е следващото от видео, дали ще е отмъщението заради профила. Браво! Айде още! Ето направо отиваме тук. Айде. Колко ще има да му го смъкваме? Айде, Поко. Айде, моето момче. A few moments later. И пак Поко. Поко ми уби. Добре, хайде. И хора, сега влизаме и почваме мести. Тук няма скинове. Така... Ето. Да, често той скоро да спечели този скин, този го преместихме. Ето. Orchid! Woo! Sweet dreams. Ringer effects!
Next time, try my excellent aiming elixir. Този. You've got oven. Optimism boost engage! Лари, тук му е Finally, това. some drama. Ще му сложиме на Анджело този скин. I'm gonna chase you, and I'm gonna Коле find you. този. 3, 2, 1, you're done, Ще му mate. сложиме този. Няма нужда Down in плъвове. Candy Town. Айде на Манди Too този. sour for you? All sales are final. Добре. The pan flute is in the kitchen. Wowza! Ето го и врага. You try, you buy. Едгър. Back on the grind. Какво сложиме? Ето този Едгър. Hashtag Тука. I'm so gonna win everything. Ще я сложиме. Такъв брутален скин има. Скоро си го спечели, обаче не ще му сложим този. I got plenty more where that came from. Ето на Джаки. There is no death. Нямаше. На Бо нямаше. На Рико. Shiver me limber timbers. Ще му сложим този. Will you learn? На Карл ще сложим този. Този му се падна онзи ден. Обаче ще му сложим. Този не. Този много така розовичък за момче. За профил на момче. Тук ще му оставим този. Game not over. Ето тук ще му върнем този. Ready for another? Барли. Сложим този червения коледния. Too bad, man. Time to blossom. Роса няма. Angry ball. Тук този. You got wrecked. It's go time. Тук ще му сложим този златен. Той не обича да играе с него. На Ел Примо ще му сложим този. Между другото ще му смениме и пина. Ето този с ръчицето ще сложим. Let's go get him. Така, Шели, ще сложим този скин. Кой пин ще сложим? Ето този. Той играе тук с тази нита, но ще сложим тази. Ето ще го сложим. И хора, ако ви харесват пак тези видеа, ето тук ще взем 1000 стотинки. Лайквате, абонирайте, коментирайте и пишете в коментарите според вас какво ще му отмъщението, а от мен чао! A few moments later. Мамо, Какво? виж, Какво да гледам? значи тук що влезнах в шопа да си отворя мегабоксовите сестра другото, значи този ми се падна и аз. И нещо друго не виждаш ли да ти е променено? Ече. Не съм вкарал нещо. Не. Опа. Не съм чукала. Да, само... Някой ми е писал песен. By Angelo. Що? То не си беше така. Никой не ти е пипал. Така ще кажеш. Аз си нямам акаунта. You can't say that.
Time for some whack-a-doodle. Да не, батко ти. Не знам, ти играеш Brawl Stars. Те каза, че може да ми даде акаунта. Another satisfied customer. Тук ще разбрах нещо. Time to blossom! Пипала си ми акаунта, нали? Не. Не, ама... Ревло! Какво? Сега ще се разревеш ли? Не. Не съм ти пипала акаунта, бе. Откъде позна, че ти е пипан? От... Не и купите. Свалила си ми 100 купи. Какво? Свалила си ми 100 купи. Не съм, бе. Това, откъде... Така е, защо каза, откъде знаеш, че някой ти пипал това? Как 100 купи, бе? Добре да играх вчера малко, Ревло. Какво? И какво трябва... И защо трябваше да ми разместваш всичко? Бе така, за по-интересно. Хора, то това му беше реакцията, то никаква реакция от негова страна. Айде, знаете, ако не сте изгледали Brawl Talk, ще има кооперация с Понч. И хора, лайквайте, абонирайте се и коментирайте от наш чат. И така, хора, сега ще отвориме колко имало в шопа. 40. Колко беха, ме? 42. Става до 50 мегабокса. Първо с 7 мегабокса отваряме да видим какво ще ни се падне. Нещо интересно. 4 неща. Са работа тук. 6. Аре, дай нещо интересно, де. Хора, аз съм голям. Този го нямам, от кога го искам. Отваряме. 4. Нищо. Отваряме и този. Скин на кой? На Брок. Само 3. Който беше последен. Хора, да видим от тук какво ще ни се падне. 42. Нищо. Реар. Добре, аз ли съм такъв голям кръг? Не, сега сме спечели каквото нищо и две. Гледам 2 стъпи, които ми даваше някакви скинчета за моделите. Стига да малкия отвори по-хуи работи от мене. Той съм по-хуи неща от мене и тебе заедно. Гаджет. На гъс. Не, това просто не е истина. Не, аз съм голям кръг, признавам се. Добре, бе, от 3 митика гледай.
Броиш ли ги колко станат? И този броулер го нямам. Еми хора, един нов броулер. Един от кутиите и един от стар дроповете. Добре? Стига се това, този тук големия взе един много хубав скин. Да, който е велико не го играе скините. Ело отворяй да видим дали си мина късмет. Да, той става със сигурно 10 това всичките са такива. Това не е истина от 42 да ти се падне само едно легендари. Хора, пишете какво спечелихте от 7-те мегабокса и от 42 стар дропа и колко легендари ви са се отворили. На мен е само един. Това не е истина. Значи, доведе само да ти кажа. Имаш още 42. Доведе само да ти кажа, защото когато даваха 100 безплатни видео, само едно легендари. Аз нищо не взема, ако тех. Брат ти взема по-хуй. Имаш шанс да се паднат 100 легендари. Някакво човека в света им даваха 100 легендари. Еми хора, това е от мене. Пишете, коментирайте и се абонирайте за канала. Аз ще поиграя сега малко с новия ми броулер.